Криси е графичен дизайнер и е човек с кауза. Тоест нейната професия не е просто професия от 9 до 5, а е нещо, което я вълнува, нещо, с което тя е съпричастна сама за себе си лично и съответно тази кауза я прехвърля върху всички останали хора. И това е, което мен много ме впечатли, когато се видяхме, защото аз, честно казано, бях леко скептична. Абе, какво толкова с един шрифт, пък какво толкова в съпричастност може да се случи с един шрифт? И съм много щастлива, че всъщност, отваряйки се, бях абсолютно изненадана да видя как с едно такова нещо, което е шрифт и на първия поглед ти не можеш никога да си кажеш това нещо, какво може да доведе. Също сега ще чуете историята на Криси и ще видите колко позитивизъм и колко готин импакт може да има, ако ние я подкрепим и позволим нейната идея да се разрасне в цялостната и светлина. Криси, заповядай! Здравейте на всички! Добро утро! Радвам се да ви видя толкова свежи в този ранен час. И сега това, за което ще ви разказвам, е нещо като едно човешко състояние за едни хора, които могат да бъдат наречени различни, но не и болни. Какво всъщност е дислексията? Това е един по-различен начин за възприемане на света или по-различен модел на работа на мозъка, като в никакъв случай не трябва да се мисли за някакъв недостатък, а напротив за плюс. Като това може да прочетете в много статии в интернет, може така да проверите изключително много известни личности, които са успели и имат дислексия, но какво от това? Просто само ги отчитате тези неща и си казвате колко интересно. Например, Айнщайн е имал дислексия. Да, много интересно. Една много голяма част от световно известните актьори имат, което това го отбелязвам, защото да си актьор не е съвсем и най-лесната работа, тъй като се налага да работят с доста голям обем от текстове, когато си учат това, което трябва да представят. Независимо дали са театрални актьори или филмови, но това е вече някакъв подробност. Да видим едно видео. Да натиснеш върху... Да. Ето това един колега дизайнер е направил. Или може би как виждат дислексиците. Като за тях... За тях един текст в повечето случаи е едно предизвикателство. В зависимост от това доколко те имат желание да се запознаят и имат личен интерес да разгледат този текст, това ще се отрази върху изобщо дали ще се допрат до него, защото една голяма част от текстовете са просто недопустими за тях. В никакъв случай не трябва да се определят те като глупави, защото доста често се среща това определение, че те са глупави. Те са си съвсем спокойни, нормални хора, които обаче имат един малък нещо като плюс. Мисля, че това е краят. За тях, това, което в видеото се опитвахме да ви покажем, е, че за тях буквите, ако за всеки един обикновен човек те са ето това, за един дислексик буквата е цялото това нещо. Буквата не е начинът, по който ще я видим така, а буквата е всичко това. Тук, няма значение къде е буквата. Няма значение дали ще е така, дали ще е така, дали ще е така. За един обикновен човек това са няколко 4 различни букви. Най-лесно се визуализират с латинските B, D, P, Q, които сега, ето тук ще съм си направила едни по-големи букви. От един стандартен шрифт, доста разпространен сред тенденциите за дизайн в момента световни. Няма да кажа кой е той, това няма никакво значение. Въпросът е, че ето това са буквите и ето така ги използвате. Просто ги подреждате по някакъв начин. Обаче, ако ги наложим една върху друга, те са почти абсолютно идентични. Следователно, за един дислексик това е едно и също нещо, както в момента, когато аз просто ги държа в ръцете си, те не са в текст, те са абсолютно еднакви.
По този начин ги виждат и дислексиците. Това е любимата ми визуализация с стола. Колкото и да го въртим един стол, той все пак си е стол, защото ние сме го възприели като стол. Както и за дислексиците. Това е просто знак, който е някак си разположен на листа и това е той. Няма как да бъде нещо повече. Затова често те виждат текстовете по някакъв подобен начин. Тук съм визуализирала така нареченото танцуване на целите думи. Или как няма последователност, няма е точността на реда, а буквите просто се движат. Целите думи всъщност тук са се предвижили. На следващия слайд. Ето го и следващия слайд. Това тук е един така визуализация как те почти изчезват. Те избеляват, защото твърде еднакви се получава, се твърде монотомен растер доста често. Още един слайд. Или те са просто една огромна ограда. Тук сега съм визуализирала без да виждате танцуване или изчезване, или обръщане, или замяна на букви и така нататък. Това е просто една огромна ограда. Нали? Може да се зачетете, пише и нещо, но за един дислексик ето това е, както има телени огради. Може би да кажа малко повече за себе си. Освен, че съм дизайнер, аз също съм дислексик, но за себе си казвам, че съм в много лека форма. Съвсем нормално завърших училище до 12-ти клас. Нямах, бог знае какви, специфични трудности. Не се е налагало да взимам допълнителни, освен стандартните допълнителни уроци. Просто това, което се случваше, е, че пишех и много драсках. Наистина прекалено много драсках, защото когато записвах каквото и да било, доста често се случваше просто да размена местата на сричките в една дума, което за мен не беше проблем. И аз не разбирах за какво става дума, но просто постоянно драсках и изобщо не харесвах тетрадките, написани от мен и така нататък. След това, разбира се, не закъсняха и така наречената обратна връзка от учителите, която често в по-ранните класове беше детето е много несъсредоточено, детето не внимава, била съм влюбена и така нататък. И аз опитвам се да обясня на майка ми, не е така, аз прочитам си какво сме написали, диктовките бяха някакъв ужас. Докато бях доста добра с граматиката и с усвояването на български език, една диктовка беше някаква пълен провал. Просто не на място и то не е не така наречените граматически грешки да объркам Б с П, например, или ОЮ, да кажем ОЮ, винаги се бъркат кора, коя се използва. Аз просто заменях разни букви, изпусках и така нататък и много често драсках, както ви казах. След което следващият ми така ясен спомен е изпитът след седми клас, който има така роднини и деца, нали? Знаят, това е един така стъпка, която трябва да се премине. Спомням си, че след като излезнах от изпита на майка ми казах, не се притеснявай, всичко съм го прочела толкова много пъти, грешки няма, убедена съм. И след което и казах, само дето на места бъркам Ж и З и не съм сигурна, но няма значение. Където как може човек да бърка тези две букви, вече не ги бъркам, по други причини, научих се. И след което започна гимназията, вече гимназията е една такава по-висока степен, където човек прави си някакви грешки, нали, продължавам да пише се толкова грозно, да драскам и така нататък. Мислех си, че това просто няма да се отърва от него, това ще си остане така завинаги. Докато някъде в този период на майка ми не я обърна внимание, не на приятелка, така че има едно състояние и то се казва дислексия и то се изразява в такива неща. Изразява се в това, че да чета на глас пред хора е изключително трудно. Значи аз мога да си подготвя един текст, да си го взема и да го виждам ето така, като едни множество знаци върху един лист и аз едно никога не съм ги виждала, аз не знам за какво става дума. В училище често имахме някакви презентации да правим и така нататък. Аз имах подготвен текст, монитор пред себе си, екран, който презентира зад мене. И когато имаше цифри, цифрите бяха съвсем различни. В смисъл на екрана пише едно, аз казвам нещо съвсем друго. Това, че съм си взела някакъв текст пред себе си, е така просто да си имам. Иначе ги знаех нещата почти наизуст, просто няма друг начин, по който да ги представям.
И всъщност, да, прочетохме с майка ми за какво става дума. Аз реших, че няма да обръщам внимание на този проблем, защото реших, че не искам да имам такъв проблем. Си казах, хубаво, нека съществуват такива неща. Това ме успокоява, защо аз пиша по този начин. Защо, когато изписвам една дума, взимам вече букви от следващата и ги залепям за предната дума. Защо, когато решавам големите ни уравнения по аритметика в гимназията, които са 10 реда, накрая просто в отговора заменям местата на цифрите в самото число. И за мен всичко е наред, но за моя преподавател по математика не беше. И следователно той така не я зачиташе за решение на тази задача и затова се отказах и от математиката. И всъщност за мен това беше дислексията и в следващия момент аз вече кандидатствам за художествената академия в София, където вече се работи с много повече визуален материал и някак за мен това нещо почти изчезна. Не съществуваше, защото аз вече не пишех, аз имах проекти, които аз просто подготвям, те са визуални и така нататък работех предимно с съвсем друг тип материя. И за мен това нещо беше приключило и си казах, добре, чудесно, ето, вече съм го по някакъв начин излекувала. 4 години уча шрифтов дизайн или просто шрифт. Това е един от задължителните ни предмети, в който, може да еш още един слайд след това, аз гледам на знаците, на буквите като идеални графични форми и аз ги разглеждам като такива и изобщо не ги гледам като нещо, с което аз мога да чета. Няма да ви лъжа, в художествената академия не боравиме с огромно количество литература, което трябва да се изчете, както приема в един медицински факултет, нали? Така че нямах такива проблеми. И за мен това нещо някакси не съществуваше. Да, последваха нещата, нали, много ми е трудно, когато говоря по телефон, някой да ми продиктува адрес, някой да ми продиктува телефон и така нататък. Изобщо не ми се получаваше. Много често си бърках местата, къде трябва да отида, дали ще адрес 65 или 56 за мен е едно и също. И когато отида и обикалям улиците и видя, че не съм тука, се усещам, че я пак да погледна. Нещо съм го видяла 6 пъти. Може би съм объркала цифрите. Просто знам, че трябва да проверя дали пък не съм объркала цифрите. И в следващия момент аз вече бях завършила бакалавърската си степен и си казах, чудесно, искам да продължа да се занимавам с шрифт, много ми харесва така нататък. Това е една по-техническа, креативна работа, но за сметка на това на мен ми е доста интересно. И нямах особено добра представа на къде да се насоча, в нашата страна, другаде, така имаше една година на лутане. Когато съвсем случайно една жена от Сингапур, дълга история, защо аз се видях с нея. Изключително гордо и заявявам, че аз съм дизайнер, който се интересува от шрифтове, което доста смело според мен е било в този период, защото аз съм се интересувала наистина, но няма нещо с което да покажа ето, нали? Но така и го заявявам пред нея. И тя ме пита, добре, да като ги правите тези шрифтове, вие съобразявате ли ги за хората с дислексия? И аз, тя ми се скара почти. Аз останах като ударена с мокър парцал, нищо не отговорих. Аз изобщо това беше секундата, в която аз осъзнах и това беше човека, който ме накара да разбера, че тези две неща имат някаква връзка за мене. Те бяха едни перфектни форми, които ги искаме да ги създадем до съвършенство, без въпроса и идеята. Може би те имат и някаква приложение за едни по-специални хора. На тази жена не й отговорих нищо, защото не знаех какво да отговоря. Прибрах се вкъщи, нямах търпение да се прибера вкъщи, да седна на тихо и на спокойствие, да се разровя в интернет и да видя какво се случва. И да видя, че има такива създадени проекти и много се впечатлих наистина. И си казах ми да, защо да няма, нали, кое е толкова странното. Да, има международни да, създадени проекти. Предимно се основават за латиницата и на базата на това нещо аз си направих много голямо проучване. И проверих до ден днешен, все още не съм намерила кирилица създадена за дислексия. Казах си какво се случва, дадох си така, как да кажа, репер какво се случва по света и за около един месец аз си бях подготвила портфолио, бях подготвила вече абсолютната идея какво искам аз да създам
И това е шрифт за хора с дислексия, с кирилица, който да е подходящ за хората от средна до слаба степен, от слаба до средна степен. Защото, когато започнах вече повече да чета от другата страна, не това какво се случва на мен, а това какво се случва принципно, вече започнах малко повече да се интересувам и да виждам докъде може да стигне това нещо. Защото, когато гледах само върху себе си, това беше нещо, което можех, как да кажа, до някаква степен да се постаравам да страхирам. И започнах изграждането на този шрифт, което никак не беше лесно. Много добре знаех какво искам да постигна с него, докъде трябва да стигне, но ми беше трудно откъде да се тръгне и така нататък. Работех с моите преподаватели, което беше и плюс, и предизвикателство, защото те са много традиционно на моменти консервативни и имаше така, аз идвам с едни смели решения, те идват и ми казват, ма така не се прави и така нататък. Стигнахме до някакъв консенсус, разбрахме се. И всъщност в момента, в който аз вече започнах да правя този шрифт, аз вече започнах и да осъзнавам какво е дислексия. Защото през платформата Time Heroes, ще си я спомена, бях пуснала така нещо като акция да се свържат с мен хора, които имат дислексия и да направят един тест с моя шрифт, без те да знаят, че там го има моя шрифт и да се започне така да получавам обратна връзка и да видя докъде се развивам. Това беше първият случай, в който аз се отказах от този проект. Си казах, не, това е ужасно сложно. Къде съм тръгнала аз, какво правя и така нататък. Първо, това беше един от първите шрифтове, които аз правя в толкова сериозна степен, толкова по-професионално ниво, а защото отгоре той е много по-различен от останалите. Има много правила, които съм прекрачила. И си казах, не, тръгнала съм на някъде, където не е за мене, може би. Но пък започнах да получавам много обратна връзка от хората, много лични истории, които за мене бяха от една страна много интересни, от друга страна много стряскащи, защото свързват се с мене с родители, които обясняват моето дете, примерно трети клас, четвърти клас, и положението е много трудно. Децата, изключително трудно се справят с малките си. Те за тях в този период не са малки, като обем материал и уроци, които трябва да научат, но доста трудно се справят. Една майка ми писа, здравейте, много се радвам, че го има вече този шрифт, защото аз ще, всяко лято, тя взима всичките учебници на дъщеря си и ги преписва по някакъв начин, така че на нея да е по-лесно да ги чете, отколкото от учебника. И сега много се радва, че ще ги направи с този шрифт. И аз си казах, чудесно, вместо майката да лятото да отделя времето да е с детето си, тя седи пред компютъра, за да преписва всичките си учебници, всичките и учебници, за да може след което малко по-лесно да им е през цялата учебна година. Като тук не става дума, че край всички проблеми изчезват, въпросът е да им е малко по-лесно. За други майки, които ми обясняват, че просто обучението е невъзможно, искат да детето да повтаря втори клас и така нататък. В случай, когато се свързвам с вече пораснали хора с дислексията, които казват, ами аз, примерно, изключително трудно ми е да боравя с пин-кодове, постоянно си блокирам картите, постоянно блокирам сота, идват от сота, защото аз просто не че искам да си обера, примерно, собствения магазин или някой го обира, а просто аз не мога да си въведа кода, защото в момента, в който дойде лекия стрес започне да се поражда от човека с дислексия, че може би нещо сега ще обърка и започва още повече да бърка. Когато съм вкъщи на спокойствие и чета някакъв текст, всичко е наред. Обаче, когато съм дори пред голямо меню на бар и трябва да си избера какъв чай ще пия, и защото знам, че човека няма да ме чака 20 минути аз да си чета цялото меню, и вече започвам да обърквам нещата и говоря глупости. Нали, това е изключително смешно, изключително глупава ситуация, но това се случва. Просто защото вътрешно си казвам, малко по-бързо трябва да му отговоря на човека и започва вече да има някакво притеснение и така нататък. Моментът, в който промених няколко пъти този тест, за който започнах да ви говоря,
И вече започна да получавам положителна обратна връзка от хората за какво става дума, че да, всъщност дори да е трудно на децата да направят този тест, те са посочили него като по-лесен за прочитане и всъщност си казах, ето има зелена светлина, нещо се случва и нещо се случва в по-голяма, така, в добра степен. И реших отново да се върна към проекта и да продължа така малко повече да го развия. Тук съвсем накратко ще ви покажа една така визуализация на това какво всъщност е процеса четене. Това е един доста сложен процес, но като цяло ние и един стандартен, съвсем обикновен читател, чете благодарение на така наречените форми на думите или тези зелени квадратчета, които виждате около самите думи. Това, което е важно, за да можем да прочетем, е това квадратче да е по-характерно, да ни говори малко по-добре. Дала съм три варианта с три различни шрифта. Първият е така наречен руска кирилица, след това е българска кирилица и най-отдолу е пак българска кирилица и вече шрифта Адис. Няма много да задълбавам за тази специфика, но само ще ви посоча, че има едно така градиране и вече там, където е Адис, самите кутийки са станали малко по-характерни. Това е съвсем умишлено, за да се получи по-лесното прочитане. Дори и от хора, които нямат дислексия, ми връщат като обратна връзка и ми казват: с твоя шрифт много лесно намирам грешки. Примерно човек, който обработва някакви текстове или работи с множество текстове и така нататък, и казва: с твоя шрифт си ги обръщам нещата накрая, за да си извада да видя къде има грешки, къде има технически объркана на буква и така нататък. И сега, когато ето тук махнем, да кажем, избледнеят самия текст, виждате колко вече по-характерни са, по-плътни и ясни са тези кутийки. Следващият. Ето това е нещото, което за така първоначалния пример, който ви дадох за B, D, P, Q, тук в бяло са същите знаци от Адис, които са в така както трябва да се използват и в лилаво са обърнатите на обратно. Значи ето това е P и ето това е Q. Те са доста различни. За всеки един, който съвсем малко се занимава с някакъв дизайн, нали, това му прави някакво впечатление. За хора, които изобщо не се занимават, също ще им направи впечатление, че разлика има и че ако това го обърна така, няма да смисъл те пак. Тези така или иначе по характеристика са доста близки, но все пак трябва да имат разни орнаменти, които да ги отличават едно от друго. Защото окото е съвършен орган, който отчита изключително малки детайли. Защото много често може да чуете да излъжем окото и така нататък. Ние не го излъгваме окото. Ние му даваме на къде да се движи, на къде да не се движи и коя информация да обработи или не. Вече с повече по-дълбока, така как да кажа, обяснение, може да ви разкажа повече за шрифта, но ако случайно някой има въпроси. Ето това е същия този текст, който ви показвах преди малко, изписан с Адис. Нещата, които са по-специални случаи, са, например, скобите са малко по-плътни, за да се види къде са скобите. По-оплътнени са запетайките и точките с цел да се покаже къде е края на изречението, защото интонацията е нещо много трудно да се постигне при четене. Който има деца, които са минали първи, втори, трети и четвърти клас, може би се сеща просто да се достигне момента на плавното четене, за нормален човек е малко по-сложно, а какво става за един дислексик, за който това е като една плетка, като един така по-орехав пуловер, който вижда и въобще не може да откъде да започне, къде да свърши и така нататък. Следващия. Ето това е, да кажем, една голяма част от знаците, като този шрифт продължава да се развива. Това не е нещо, което днес казвам до тук беше. Със сигурност има още множество знаци, които могат да се допълват, но това си е вече така работа, човек сяда на спокойствие и действа. Следващия. До тук за момента се разпространяват безплатно Regular и Bold.
които са до някаква степен така по-допълнени и ще се случи така, че в един момент ще се разпространяват и медиум, и италик, които са вече нещо като допълнителни, да обслужват някакъв по-специфичен дизайн. Тъй като за мен регулър и болт са напълно достатъчни за създаване на материали, подходящи за дислексици. Просто защото на тях им трябва всички правила, които сте чували за по-добро прочитане на някакъв текст, за тях е напълно достатъчен. За тях изобщо не им трябва италик. Направила съм го просто с някаква нужда от нещо по-естетическо, но не и заради самите дислексици. Може да се използват за печатни издания, може да се използват за интернет, може да се използва за лична употреба, всеки който както прецени. Следващия. И сега ще ви дам един пример. Това е сайта Бинар. Първият сайт, който реши да използва този шрифт. Бях се свързала всъщност с мен се свърза един техен репортер, който се казва Александър и второто му име не си го спомням. Неговата история е, че той също е дислексик и той ми разказа как за кандидатстването си и изобщо за периода на обучението си като студент по българска филология, той е учил наизуст всичките си теми. Което аз не знам дали вие може да си спомните какво представлява това като обем да пишеш една тема по литературно произведение, но това е огромен материал и той обяснява, аз сядам пред професора и започвам да му говоря и цялата тема той си я знае и си съвсем плавно си я разказва, просто той не може да я напише, но може да я разкаже. И след което говоря около 40 минути, за да си каже каквото си си е подготвил и примерно професора му казва, извинявай, ще ми обясниш ли кой е този герой, например Георги, който споменаваш. И той казва, ми това еди си, кой си герой? И професорът му казва, ми той не се казва Георги, той се казва, примерно, Теодор. Това е така като някакъв пример. Той е прочел, успял е прочел, е произведението в някаква степен и през цялото време той си е така просто леко се объркал и си е мислил, че той става, че си говори за Георги. Това също беше за мен, така, как да кажа, просто сила на човека и желание да постигне това, което трябва, въпреки че той е имал известно затруднение. Много е било лесно да си каже, може би не ми трябва висше образование и българска филология, за какво трябва да се занимавам и без това е толкова сложно. Но благодарение на него, този сайта Бинар има един такъв бутон, който се казва Виш с шрифт Адист и когато той се натисне, се обръща цялата статия е вече с този шрифт. Като по този начин не се променя визията на сайта, а всеки, който има нужда и иска да прочете по този начин, ще си го визуализира. Друг такъв пример е отново Time Heroes, които са си сложили един бутон шрифт за дислексия и когато този шрифт се натисне, целият сайт вече става с този шрифт, като по този начин отново не им се по никакъв начин нарушава визията на корпоративната визия на Time Heroes, но пък има изключително лесен начин да бъдат те съпричастни към дислексиците и по някакъв начин да им помогнат. И сега това, което искам да ви покажа е, че има и печатни издания вече. Както аз обичам да казвам, някой се престраши да използва този шрифт. Първото нещо е една детска книга, откъде идва храната, която авторите от SoftPress са изключително доволни, че това е изцяло българска книга, защото вътре е с български илюстрации и с български шрифт. И те са доста, как да кажа, доста се гордеят с това нещо. Това са малки така детайли, но изключително важни. Тази книжка ще ви я пусна да я разгледате, за да видите как изглежда шрифта в едно печатно издание. В случая това е за по-малките и за деца. А вторите, които се престрашиха да го представят, това е пътеводител за маршрута ком Емине. Като тук изобщо не е нещо много специфично, а това, за което си говорихме с авторите на този пътеводител е, че
Когато четеш пътеводителя, обикновено не си в най-удобните ситуации. Много рядко такъв пътеводител четеш на дивана в хола. Обикновено го гледаш, когато вече започваш да си мислиш, че си се загубил някъде, да си видиш маршрута. Обикновено си навън, може би духа вятър, може би вали или не вали, или може би е леко хладно. Така че за този, който го чете, е изключително важно да го чете лесно. Затова авторите решиха, че е страхотно да използват този шрифт. И за това, което за мен беше много странно, е, че изданието беше готово и момчето се обади да ми каже, че те няма да го пуснат днеска за печат, а започват да го променят, за да сложат този шрифт. И аз му казах, в момента, в който сложиш този шрифт, ти си отваряш една седмица работа, за да нагласиш всичките тези неща, защото самия ми шрифт взема малко повече пространство. Така е направен, че за да може да се чете хубаво, той просто взема по-голямо пространство. И той каза, добре, няма проблем, ние ще преправим целият пътеводител. И аз казвам, лесно ти, защото не си ти този, който ще го преправя. Но ето този пътеводител е факт. И мога да кажа, че изглежда доста добре, като човек, който винаги е самокритичен към работата си, да го пусна да го разгледате. Така че това, което мога да ви кажа, е, че реализира се, получава се, ако на някой му се сторило като някаква така инициатива много смела, ето когато вече го видим напечатано, изглежда съвсем, как да кажа, съвсем нормално. И все пак едно нещо, когато се започне, то трябва да се развива. Това е сайтът, от който вие можете да си изтеглите шрифта, където може да прочетете малко повече информация за дислексиците, съвети има малко за оформление на материали и малко полезни линкове. И ще се развие. Как ще се развие? Моята идея още в началото беше, защо да не направя един шрифт, който да е така подходящ за хората от лека до средна степен за дислексия, да не пречи на тези, които нямат дислексия и най-вече, които не са дизайнери. И защо пък не учебниците от първи до четвърти клас да бъдат с този шрифт? И с това започнах. Вече в периода на работа видях, че става малко по сложно, но точно в този момент изобщо не съм се отказала, ами продължавам тази инициатива. Междувременно смени се едно правителство, междувременно може да се смени още едно, докато аз ги изчакам така нещата да се уравновесат, това няма никакво значение. За мен този шрифт може да намери това си място. За тази цел имам нужда от експертно мнение от хора, които се занимават с деца с такъв тип проблеми, което следва в бъдеще да се случи. Да събера достатъчно много обратна връзка, за да мога да я представя на комисията, която работи с Министерството на образованието. И това е така една, как да кажа, малка стъпка към начинанието ми до 50-ия ми рожден ден в учебниците в България да се използва този шрифт. Според мен ще стане, няма да се отказваме, имаме достатъчно много време, те много правителства ще се сменят. Другото нещо, което е доста по-близко и реализируемо, ако може така да се каже, е едно приложение, с което лесно да се смени шрифт на Android или iPhone устройство или Mac устройство. Това е вече много по-лесно и по-бързо. Все още не съм си намерила някой, който да иска да направи това приложение, но ще се намери такъв. Това до някаква степен ще улеснява хората, когато търсят в телефона си, пишат и така нататък. За жалост обаче няма да сменя абсолютно всички шрифтове, ако искате да четете. Но това няма особено голямо значение, защото ето тук сред вас, ако има хора, които в момента правят проект за някой сайт, може да използват този шрифт. И последната ми така идея е да бъде шрифта приет в Google Fonts, тъй като Google Fonts е платформа, която предоставя шрифтове за доста други платформи, които са за лесна, как да кажа, лична изработка на блогове, сайтове и така нататък. И това ще се случи. И
след което доста по-голяма част от хората ще могат да го използват, да си направят блог с този шрифт, да си направят чрез някаква друга платформа по-лесно и самостоятелно да си направят сайт и да използват този шрифт и така нататък. Това е последния. И това, което искам да ви кажа, е, че съвсем спокойно можете да се пробвате да го използвате, да ми върнете обратна връзка, тъй като на сайта има форма за обратна връзка. Не отговарям изключително бързо на всичките имейли, но се опитвам да съм отговорила на всички. Който с каквото се занимава, може да го по някакъв начин използва и да разпространявате тази идея и един ден, преди 50-тия ми рожден ден, учебниците да са готови и напечатани. Благодаря ви за вниманието. Мерси, Криси, със сигурност преди 50-тия ти рожден ден. Моля ти се, в един момент ще почнете сега много бързо да върват. Чакаме го всички. Ами, почти 2 години. Като съм си правила, признавам си, правила съм си почивки, примерно месец не се занимавам с това нещо, просто защото отказвам се, казвам си, това не е за мене. Но може да става и по-бързо, стига човек да е вглъбен. Защото аз това нещо го правех като магистърски проект, а едновременно с това я работех и така нататък. И след което продължих да го завършвам като личен проект между работа и други неща. Ами, първото нещо, което трябва да се подготви е чисто научно да се докаже това нещо. Затова споменах, че е нужно аз да подготвя материали, с които да работят специалисти и тези специалисти да си кажат своето експертно мнение и след което аз да представя тяхното мнение пред комисията, с която Министерството на образованието работи и тази комисия да си даде, дай Боже, положителното мнение и да каже да, приемаме това, което сте посочили. И след това, което Министерството на образованието заявява на всичките издателства, тъй като те са няколко издателства, и казва, ето, използвайте този продукт. Всъщност това са стъпките, тъй като за момента има майки, които директно пишат на издателствата и издателствата им връщат, ние нищо не можем да направим, докато не ни се позволи от Министерството на образованието. И не се интересуват, нали? Те и да се интересуват, те трябва да имат позволение от Министерството на образованието.